Калоян Димитров, квартал Лозо, блок 15, вход Гърб. Златка Петрова, улица Марица, етаж 3, посредата пръвна. Тодор Савов, младост 1, блок 152, етаж 8. Мария Благоева, улица Вишнева, номер 25. Аз съм на 5 етаж, на първи живее едно куче. Твоя дом, това си ти. Ипотечен кредит с 6% лихва, без такса за кандидатстване и без такса за просрочно погасяване. От ОББ. Улица Стар Самуил, прощайте. Орехова гора 76.